Ако искате максимален мускулен растеж, използвайте пълен обхват на движение. Така ще разтегнете максимално тренираната мускулатура, ще я скъсите напълно и ще намалите значително шанса ви от контузия, защото ще изградите сила в абсолютно всяка една точка на движението и ще използвате по-малко тежест, но за сметка на повече стимул. Удължената позиция, където мускулатурата е максимално разтегната, е тази, която носи най-голям стимул за растеж, но е и най-трудна, заради което е най-често пропускана и заменяна с половинчати повторения. Именно заради тях стават повечето контузии и скъсвания на мускули. Да си представим следната ситуация. Даден човек прави дъмбел преса винаги с половинчати повторения от средата на движението до заключването му. Какво става, когато вземе малко по-тежък дъмбел, който го натисне да пусне по-надолу, отколкото е свикнал? Всички знаем какво следва.